Опа! Казвам са бубата, бе, човек. Сега пак аз нямам пари. Той не е честно, някой да ми вземи. Не, някой да го убие просто. Опа! Има някакви лоши тук, ама те стрелят, брат, внимай. Опа, без ескам. Ей, ще си пил, момче. Гесака се прави, само един път покарам. Това мапа е шибан. О, аз мога да стрелям собствения крак ли, бе? На малко е. На малко е този си право. Те сте... Какво правиш тука? Кука ще го кикна, брат. Сега, бе. Дали. Кой каза не, бе, брат? Аре, не мога да намери тъпата бомба. Абе, малко, не си от готините да фейкваш. Парак ма беше целово. Направо спревам та. Демонически спрей. Защото винаги мога да само през смока да кажа. Ако може един червен картон, червен колан, червен. Прави флекс. Добре, гайски, правя каза. Добре, ще ти върза, брат. Убива през смока! Репортвайте го. Само през смока да кажа. Убив през смока не означава нищо малко, братле. Има 10 кила и съм на... сега е... О, всичките са на... Баре, нали? Благодаря, бе. Правиш на бебе? Ротейтинг, бе! Той да ги убиш няма време, брат. Какво правиш, бе? Ох, майко, майко. Само трябва да цъкам. Правиш на бе? Ротейтва, бе! Какво ротейтва? Ротейтва, убиш. Не, субал. Браво, бе, Вало. Браво, бе, Вало. Браво, бе. Не. Драма кикничи, брат, тръгвам. Абе. Мале, то станеше... Ефан, стоп, бе, бро! Yo, motherfucker, бе! Майко ти тъп, бе! Тъп е бездомник. Ефан. You stupid. Ефан. No. You funny. Funny. Една седмица. Не е вярно. Не. Майка ти да е бата па да е ба, майка ти да е ба. Поемам с способните само. Марекет не ти... О, не. Той няма как да го спечели никой свят. Тоест какво излиза и почва да стреля на нищо. Фотро, мадър, фокинг. Майка ти разисква. Трябваше го написам това. Оскар е 6 евро. Ма то за къде шифтва, господаря? Нямаш дефус. Къде му е дигал сега? Брат, аз дадох пари, бе! Не мога. Мале, там е бубата. Ай! Знаеш, я трябва да би каця. Мурас. Айч! О май гот, айч бомба! Добро момче. Я сега дроп ми калаш. Сука. Ама нямам пари, бе, брат. Дроп ми калаш, бе, брат. То свърши. Аре, свърши. Сега е с камера, дай Свърши. Три бързи лантапа вкарвам, споко. Ни бързи вика. Мисля, че... Моква е, пърко. What a room! Мале, влика ги цъка днеска, брат. брат. Сега искаш нещо, сука. Не, аз съм авеписта, братко. Писта. I am авепист. България, I am авепист. Слава Руси. Върна се. Бягай ти е на беса, бе, шавай ба. Аз съм снайперист, де, моми. Конектор! О, ес, Sorry! No, sorry. I thought you're bad person. За кого уби, бе, путко? Here, I give you. За кого уби, бе? Как му пръснах цепката. Ама ти мене уби, ка? Ти уби мене и викаш на ония сори, майка че е ба, бе. Аз се помислих, че убих нашия, брат. Блядь, Николаш. Шортком. Пиздец, behind.
Aici! Give me my dogel! Give me my dogel! Това... Мале... Стал съм го на едно. Hello! Калаш, бля! Дай сега, quick pick, one tap. Твърде има. Годжи, чакай малко и аз да ям ябълка. You tell me Plovdiv, if you're not from Plovdiv, I don't give you калаш. Хочеш ли мляската Ева, брат? Наистина. Идва ми да му извадя ябълката и да му я забия в газа, брат. То ти бърка в душата, че им мляскане. Бах ти. Добре, бе, брат. Фантаха ли? Аре, кай ти ги тия работи, момчета. Ой, бля! Аре, quick for the clutch. Quick the clutch. Дай сега one tap, два бързи one. Умря двата бутон фрага, братко. Може ли така сега да е толкова срамно? Shut your fucking mouth. Ти даже ни изстреля патрон. Българин, enjoyer. Да промени. Ма то значи не ще ме го целия, брат. Ама какво прави? То си играе на пръчките. И с навали кросер мувмент. Бързия хедшот, как са ви? Гледаш ли? I will drop from Windel, guys. I let me one tap, brother. Скочи и стреля. Фашам. Дай! Ама защо клъка праща си да ми помага, той най-слаб... Не бе, шиговка бе. Аха, добре. Ама да почнем да играем нормално, защото не ми писна на губя. Ама това тъп е гущер, брат. Ако чуваш, ще видиш... Take the fuse kit if you please love your mothers, take the fuse kit. Аз съм горам. Ай, готови, изядох си ябълката. Езе! Сега нямам, трябва да слушам. Добре, да... Мидел! Сърбя малкото. Това, което съм опитал да ти кажа е, че... Разбира! Ма квър, какво правиш? Нямам ябълка. Ето го другия експеримент, баци. Listen up, guys! I buy double flash and I go palacer and everyone rush ramp and I double flash and Okay. guys, please report yellow and everyone in the lobby now. Ето! Той се стана пред мен! Slowly, killer. Трябва да реком тая. Тая ябълка май имаш черве. Разтвориха ми цивката. Горен, ако правиш маски и спишиш? Играл си. Между другото, аз на Valorant имам около 100 часа, имам 5. Имаш ти хуй. Няма ти лъжа, под ногтите на краката ми мирише на извинило сирене, брат. Сиса, я чекни новия джигъл, братле. Май, добре. Колко крокодила си убил за него, бе? 1 евро и 12. Малко ме телепортирва, ама няма проблем. О, малец, как ме телепортира, брат. Да. Крис, как е интернета? Еми, това не е добре. В момента си самия фриз и ходи на място. Коментар на профа чечит. Боби малки бърдан. Боби малки бърдан, давай. Мог се телепортира и можаха да го оцелят. Не знам как да ти обясня, че аз виждам на картинки, бе. Така цяло не мога да пръдна, нищо не мога. Гиби. Остава само на 20. Я ми дай бомбата да видиш сега какво ще направя. Гледайте ме всички. Ако не правите като мен, няма да спечелим играта. Гледаш ли? Не, Боби, не! Извинявай, кралю! О, между другото, Годжи забравя да кажа, ядох леща, бас. Дали ще утре подготвя? Утре ще клашваме пред него. Тут за резолюцията. Искам да сподели, бе! искам да ми проснеш. Не, Apply. Бада, дай ти. Сега смени русията си, готов. Защо не даде ти? Не те чух през квърка.
Ами, Курк! Чай да репортна Курка за викане. Отивам цъка на Fortnite Cup и почва. Fortnite Cup. Пубертатник 3000. Защо играеш в Fortnite през Тихо де! 23-та? Ходжи, Яни! Ни! Съобразявай се малко де! Владо, нали осъзнаваш, че отиваш в ъгъла на Сити, на рамп. Orange, can you molly ramp? бе, Къде е планнаха, бе? На... да търчи по едно. What? Чекай, аз бях фанат в параноята просто, братле. В смисъл, аз, защото бяха двама на рампа и си викам, добре, те няма как нали да плантнат на Б. То няма лойка просто. Защо един да е на Б, брат? Ама, как ти бе? Оу, майко мила. Ай, нищо. Те не са наблизко, Оле! Майко, как ме изплаши нашия. Омаре! Фикси! Той иска да го джунсна. Много дали. Аз съм бия за живота ми, брат, с 4 патрона и ти просто стоиш в изсеяка до пага. Оле, то ти бил трупа! Боби Браун! Пак отивам на Шуарт. Между другото, аз тук не мога мръдна, какво се с АФБ? Защо всички са с опове? Арск! О, не! Но той гледа стената! Добре, ако този рунд умра, Крис е гей. Цял че да съм убил директно тях. И сякаш да го убива. Победил да се зачек. Okay guys, listen, I go palace, I double flash and we can rush ramp. If someone smokes city, beautiful. Let's go, or jungle, even better. Flash number 1. Flash number 2. I'm busy. Ай, бля. Как те не стана? Като цяло не знам, що не проработи, ама... Той идеята при това е да се смокне ECT и джангъл, ама само джангъл смокнахме. Той някакъв наръшна и ги убити двамата. Да, аз не знам, защо умряхме той тима. Победил до Сусочек, ай стига. То ние даже не лузваме, защото имаме гадна стратегия. Лузваме, защото те не спират да ни бият главите с патрони. А ако не спра се чувам двойно от гоза, ще се развикам. Развикай се. Гаджи? Ама не, виж да го правиш. Как ще си победил ли, бе? Или побертандо. Смока ли имаш там, бе? Оле, боже! О, майко! Просто не смазва газетата, няма. Що ни казах? А то си умираме. Що ни казахте, че е с помпа, брат? Забрай. Но мразя да стават този начин. Стига, бе. Те ще сгасти ли, брат? Давай, да бързи горе сега трябва да караш. О, горе! Нинджа! Къде? Нинджа! Какво е нинджа? Ето! Не го виждам. Дефаулт. I go palace. Maybe we try. Again. I flash. Да. Ах ти цигани! Ай всички на мид. Омит, слагай. Не е много добре като ти на всички на мид, в принцип, ама... Ако щом така решаваш... Лагвам! Ани тъй като стани. Не е добре като ти на всички на мид, брат. Няма време. Да, то съм много гаден. Guys... Аз нямам парурки сега за...
We can try, maybe. Лилавия, значи, той е на нинджа. Стои, гледа ония как се появява... Не го киква, ама... Гледа ония как се появява на стейрс и не може да реагира да го стрелни. И после умира от лоубенк. Нашия фланква. Райт. Аз му викам дясно и той се обръща след 30... Ти дядо ли си, брат?